Здравейте! Ние сме Михаела, Майя и Габи. И сме в началото на нашето пътуване, обиколка на Хърватска. В Загреб сме, с столицата започваме и в следващите няколко видеа ще ви покажем какво ще правим тук. Това е сръбска салата. Ето каква малка чинийка. Салатките са малки, обаче за сметка на това порциите им са огромни. Ето и на Майя ребрата. Моето е сръбска плескавица. Не знам как ще се справя с нея. Ало. Тук сме, виж хап. Останалата храна си я завихме в пакет. И въпреки, че нямаме място, си поръчахме десерт. И така Хърватска ни посреща с дъжд. Дано да означава, че ще ни върви по вода, а не че ще ни вали през цялото време. От България тръгнахме на 38 градуса, в Сърбия беше 32, а Хърватска ни посреща с 18. И Майя се зави. Къде сме? Любимото място на Майя, независимо от държавата. Ехо, здрасти! И ето я, тя идва! Аз черешки искам или може да праскам? Национален театър. О, много яки неща има, виж, има пици. Дай да покажем. Взехме си два вида пица. И тази какво е? С гъби. Тази е нещо като капрезе. Рокче. Да, прилича ми на царевично. И крем пита си взехме, която представлява ето това. Нямаме вилица, не знам как ще ядем. И сме седнали на площада. И сега ще хапваме. Време за хапване. Много е хубава. Честно да ви кажа, кремпитата не е нищо особено. Имах по-големи очаквания. Обаче пиците бяха много вкусни, със страхотно тесто. Хайде! Габи откри, че в Загреб има фуникуляр. Ние се качихме на него. За да видим докъде ще ни закара. Всъщност той ни вози от долния към горния град на Загреб. И билетчето е 66 цента. Има почта. Zaustavimo, pojedemo i izađemo. Pravimo se
чувстваш? Няма и 5 минути. Буквално за 2 минути. Няма и... Не знам, няма и 5 минути. Се качихме с фуникуляра горе и сега ще ви покажа каква е гледката от тук. Тази църква е католическата катедрала Свети Кирил и Методий. Това беше най-известното място в Загреб, в горният град, площад Свети Марк, с църквата зад него, тази с шарения покрив. Много забележително място, красиво. Парламентът е там и зад църквата е Конституционния съд на Загреб. И сега ние се спускаме по каменната уличка от площада надясно към каменната порта, която е там отсреща. Време за малко почивка, че се уморихме, нали така? Радлерче. На здраве! Заради многото улични музиканти решихме и ние да се изявим. О, ужасни сте! Каква е песен? Аз съм българче свободно, край свободена живея. Всичко българско и родно, любя таче и милея. Всичко българско и родно, любя таче и милея. Хайде! Сладолет си взехме, много хубав премиум за 4,80 евро. Здравейте! Ден 2 в Загреб, в началото на който всъщност ще ви кажа как се събрахме тук, защото Габи беше в Англия, а ние с Майя в България. Ние с Майя пътувахме с кола през Сърбия до Загреб. Една нощувка направихме в Сърбия, междинна, а пък Габи с самолет дойде от Лондон в Загреб и се събрахме трите тук. И от тук ще продължим нашата обиколка из Хърватска, след което не сме решили още как точно, през къде ще минем, но ще се приберем трите заедно в България. Това е плана. Движим се по пешеходната улица, търговската. Всъщност тази, не знам дали е търговска, по-скоро е улицата за хапване. И търсим традиционно място да хапнем. И да ви кажа, че в Хърватска няма айрян. Има само йогурт в такава опаковка, който е доста гъст и много трудно можеш да го пиеш до край. Остава винаги на дъното. Здравейте! Ден следващ в Хърватия. В Задар сме, или Задар, не знам къде му е ударението. Пристигнахме с нощи след Плитвичките езера. Настанихме се в един къмпинг, който ще ви покажа във видеото за къмпингите в Хърватска. Сега се насочваме към Стария град и ще ви покажа как изглежда той, какво има там. Входа на Стария град. Ето ги моите момичета, къде ме чакат. Хайде, готова съм. Хърватска е пълно с пекарни,
всякакви видове и това е една от тях. Направо не знам как живеят хората в такова тясно място. Аз ако съм, ще получа клаустрофобия. Мале, какъв бут. Браво, мамо! €3,50 платихме на човек, за да влезем в църквата, която е на повече от 1200 години. През 9 век започва нейното строителство. Така прочетох до сега. Наистина е впечатляваща. Затова решихме да влезем да разгледаме отвътре. Естествено сергийки. Във всеки крайбрежен град. Класика. Така седнахме да хапнем и да пинем нещо освежаващо. Поръчахме си калмари, пържени с картофи. Това е... какво беше това? Спагети с сифуд спагети, с морски дарове и салата на сезона. И сега ще видим дали сме оцелили с избора си. Тук какво има? Платихме сметката 47,70 евро за две основни, една салата и 3 бири. Само да ви покажа. В Италия тази рокля си я взех за 15 евро. А тук е 32. Което отново ми доказва, че Хърватска е по-скъпа дестинация от Италия или поне от Неапол. На открития пазар дойдохме на Задар, за да видим дали има някакви пресни плодове, евентуално риба. Скариди искаме да си вземем за до вечера да си сготвим. О, топличко му е, миличкото. Много яки си! Да видиш как спи. Маслиново улие. Олио. Маслиново олио. Малко, ако искаш. Или? Добре, това ще вземем. Добре. Ако не е хубаво. Той е едно и 3 нектарини. Оставите ви 3 нектарини, па ćemo sve zajedno. Ако не е хубаво? По-твърди ли искате, момичета? Да.
Ето са ни нектаринки. Краставичка нямаме за до вечера. Искате? Ай, вземи една краставичка. Dobro, ok. Koji je to 8? А, това ще го сложа тук. Može tako. 11,50. Ima 1,50 sitno. Имаш ли 1,50, мамо? 1,50. Риба? А, да, верно. Дойдохме на плаж. Първи плаж в Хърватска, в Задар. Пастата ни е готова с карипки, доматено сосче, чесънче и пармезанче отгоре. Поръсваме. И тази хубава вечеря ще я пиваме с чашка бяло винце от изба Басарея. Това е една от избите на Wines of Сакар. Бяло вионие с тамянка, сухо винце. Прекрасно. На здраве! Вечер е 8:30. Ние пак сме в стария град на Задар. Отиваме до морският орган, който е отбелязан като някаква атракция. Топ атракция тук в Задар. Вървим по алеята, която е точно в подножието на стената. Точно под стената на стария град. И по нея ще видим къде ще ни отведе всъщност. Струва ми се, че можем да стигнем до морския орган. Но сега ще разберем. Че красив залез. Виж как стигнахме от другата страна. И то доста бързо. А тези стълби с всички насядали по тях хора са всъщност морският орган пиано. Предполагам, че когато вълните се плискат в стълбите, създават звук. И това е образно казано пианото. Ето този кръг тук е поздравът към слънцето. Greetings to the sun се казва. Свети, като стъпват хора по него свети. Ето го. Предполагам, че е по-впечатляващо, когато се стъмни. Виж какъв як кораб. Виж какво луксозно вътре в този кораб. Шампионска лига. Я покажете какво си купихте, моля. Варена царевичка и печена царевичка. За моите момичета. Айде, взимаме ги.
Ето какви интересни камъчета има на плажа на Задар. И това беше всичко от мен за първото видео от Хърватска. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.